Кажете ми сега с тая Венера в Телец, не ви ли е любовно? Как да не ви направя любовни четения с Венера в Телец? Айде да видим. Любовно послание от Таро. И плюс това съм цялата в розов кварц. Как да не ви правя любовни четения, като съм с най-новата колекция розов кварц и перли Сваровски? Любовно четене за всеки, който попадне на него. Любовно послание от Вселената чрез моите карти Таро. Нека да вляза в Акаша и да почерпя любовна информация. Да видим. Любовно послание за всеки, който попадне на това четене. Вау! Казвам ви ситуацията, която не е много любовна. Ама изобщо не е любовна. Така. Тази жена, виждате ли тук на прозореца какви ги върши с другия мъж? Тази жена ще бъде разконспирирана, всичко ще излезе наяве. Ще бъде видяна в това, което върши. Триъгълника, в който се е вплела сама. Тази жена е обзета от страст по друг мъж, а не по мъжа, с който е. Вау! Не, че не е любовна енергията, обаче е такава една по-забранената любов малко, друг тип любов. Да, нова страст, нова любов, нов мъж, нови емоции. Самата жена е нагребена на любовта. Без значение каква е причината, кой е причината и че разбила е нечие сърце или ще разбие нечие сърце. Съвета на Таро е: помислете за вашето сърце да не е разбито. Да, една жена, която ще вземе кардинално решение за приключване на едни отношения, защото тя сега ще ме разберете, като ви покажа тази карта. Ас от чаши. Нова любов, нова емоция, нов човек. Изживейте си го. Не робувайте на общественото мнение, на порядките. Запитайте се, кое вас ви прави щастлива? Или ако мъж попадне на това четене, кое теб те прави щастлив? Харесва ми вашата решителност, хора, които сте тук, които попадате на това четене. Харесваме, че оценявате, че наистина любовта, както и Господ е казал, е най-висшото, което може да изживее човек. И най-важното, нито парите, нито обществените догми, нито мнение, нито това да живееш чужд живот, чужди принципи, чужди порядки, за да угодиш на някой. Когато дойде момента всеки да си отиде от този свят, какво остава? Любовта, която си изживял, изживяванията на душата остават. Така че замислете се, защото виждам, че вие най-накрая всъщност се освобождавате от отношения, които ни ви правят щастливи, и най-накрая тази жена казва: време е да взема решение и да последвам сърцето си. Това е посланието на Вселената. Не знам кой трябва да го чуе, не знам до кой ще стигне, но чрез мен някой ще го чуе и ще стигне до правилния човек, може би да го побутне лекичко, да направи това, което му се върти в главата. Именно новия път, новия живот и най-вече новата любов.